фотодокументалната изложба «Крепости в средните Родопи и животът в тях» представя резултатите от археологическите проучвания на крепостните съоръжения в района на средните Родопи. Общият брой на регистрираните крепости към момента е 25, а частично или изцяло са проучени 13 от тях. През последните години точно към това е насочена основната дейност на археолозите от музея, благодарение и на европейско финансиране. Самите крепости са удобни за социализация, за експониране и са добър обект, за добър тип обекти за туристически посещения. Крепостите датират от края на каменно-медната епоха до средновековието, а при разкопките се откриват много интересни находки. Най-представителните са изложени в отдел археология в музея. Разбира се, много монети от различни периоди. От Момчилова крепост имаме една интересна тука с позлата. Имаме една детска гривна с изображение на Богородица, някои добре запазени керамични съдове от късната каменно-медна епоха имаме от Беденска крепост и от крепостта при село Кошница, а също така много въоръжение. В Международния ден на музеите културната институция стартира и нова програма – музеят «Новото сценично пространство на Смолян». Програмата по същността си дава възможност за ежемесечно представене на най-различни форми на изкуството, представления, спектакли, концерти в музейната среда. Така разчитаме музейната публика да получи прекрасна възможност за съчетание на традиционното и съвременното. Специално за празника в музея се представя и авторският спектакъл на режисьора Петър Тодоров и актрисата Десислава Минчева, озаглавен «Концертът».